Ето може да видите много бързо, защото понеже вали, цял ден вали, го правя моста, но по-голям процент от половината съм го минал. Ето го. Това е тая страна за вършика на моста. На здраве. Това е завършика на моста към тази страна. Малко по средата е високо, защото те тръбите са огънати. Били надолу и сега съм ги обърнал обратната, да му опаднат малко надолу. След време ще ги махна тези. Виж как се вижда колко ниско е било. Поне с 25 сантима е бил моста надолу. Вижда се предишното. Как е било. Отсам ще дойда. Добре се вижда. Каква е разликата, колко съм го дигнал. И става много добре. Самия мост. Перфектен е. Тази страна също ще я дигна. Отдолу подлагам. Имам такива плочи. Перфектно. Значи градежното, значи да се гради и да се прави мост, е много по-стабилно от това, дето е бетонирано. Както казват Кольо Фиччо, е го градил моста, правил го на времето. Това не е нищо, то с мост, ама за мен е нещо, защото ми върши работа. И тъй. Градежното е все остава градежно. По-стабилно, защото стават като стъпки. Няма значение. Паметно, че успешно, перфектно стана. 3. Значи още 3 плочки. От начала на половината съм го направил. Малко повече от половината. Утре ако не вали, днеска преваляваше постоянно. И утре ако не вали, виж колко е станало. Ето я, барата съм изчистил. Перфектно. Колко високо е станало, стабилно. И това мога да ви кажа. Чао, лек ден. От мене в Бремен. Ама не. Тук.